Здравейте, аз съм Рошев от NextTV, а това е рубриката Фрагменти за 31 юли и сега ще ви покажем някои от най-добрите скорошни клипове от света на гейминга. В Dying Light не знам дали този ритник беше силен или просто зомбито е голяма драма куин. В Rocket League този гол в последната секунда. Един доста добър гол. Ето и какво е да си добър вратар в Rocket League. Още едно добро спасяване. Отново в Rocket League този напрегнат момент. Този играч на Hustle Kings ни показва един невероятен трикшот. В Counter-Strike Global Offensive тази реакция на обезвреждане на бомба. В GTA 5 две коли, една ракета. Междувременно в GTA ето колко много помагат парамедиците. Този потребител използва модове, за да направи една доста епична катастрофа. Ето и 5 стъпки за това как да направите невероятна снимка в GTA 5. Това беше рубриката Фрагменти. Ако има игра, която искате да покажете, просто кажете в коментарите под клипа. А ако има клип, който искате да видите в Фрагменти, изпратете го на roshev@nextv.bg.